Здравейте, ученици! Днес ще се пренесем в сърцето на старата столица Велико Търново, за да разгледаме една от най-загадъчните и разпознаваеми сгради. Къщата с маймунката е една от най-интересните сгради в старата част на града. Тя не е просто архитектурен паметник, тя е символ на историята и легендите. Тя се намира на главната улица Гурко, една от най-старите и живописни улици в града. Разположена е на две улици, което я прави още по-забележителна. Със своята красива архитектура и необичайна каменна фигурка над входа, тази къща от години привлича вниманието както на местните жители, така и на туристите. Сградата е построена през 1849 година от прочутия български майстор-строител Кольо Фичето, един от най-големите майстори на възрожденската архитектура. Той е известен със своите мостове и църкви, които се отличават с здравина и красота. Къщата е истински пример за неговия огромен талант. Къщата е построена за богат търговец от Търново. По това време градът бил важен център и много заможни хора строели красиви домове, за да покажат положението си. Сградата има няколко етажа, широки прозорци и издадени еркери – елементи, които са много характерни за архитектурата от периода на българското възраждане. Архитектурно сградата е типичен пример за възрожденска градска къща. Тя има здрава каменна основа, върху която са изградени горните етажи от дърво и тухли. Фасадата е украсена с различни декоративни елементи, които придават на сградата представителен вид, подчертаващ майсторството на нейния строител. Най-интересната особеност на къщата е малката каменна фигурка над входа. Тя изобразява животно, което много хора приемат за маймунка. Заради нея сградата започва да се нарича къщата с маймунката. Около тази фигурка съществуват различни легенди. Някои казват, че е шеговит знак на майстора. Друга легенда разказва, че фигурката всъщност е трябвало да бъде лъв, символ на сила, но заради начина, по който е изваяна, хората я нарекли маймунка. През годините къщата е сменяла своите собственици, но е запазила своя оригинален облик и огромна историческа стойност за Търново и България. Днес тя е важна част от архитектурното наследство на града и е включена сред културните паметници, които всеки трябва да види. Знаете ли защо маймунката над входа никога не закъснява за работа? Защото от 1849 година не е мръднала от работното си място. Надявам се, че ви беше интересно. До нови срещи!